чакаме последно, Мишо, 4 мета влезе и даунплей! Време да ги почваме, менове! Така, да хвърлят телефона, защото... Мале, как го хвърлих просто. 165 дюра, хайп! Ако пишат 136, не знам защо. Launching session, айде, така започваме, Stunters vs. Bombers! Така да ви обясня какъв е това Stunters vs. Bombers. И двата отбора ще разполагат с Sticky Bombs. Едните обаче ще бъдат с коли, другите ще бъдат просто на платформа с Sticky Bombs. Това е доста интересно, не съм играл от нещо подобно, така че надявам се да ви хареса. Добре мен, Иванката да... Чакайте, какво стана? Нинджа си на атак, добре мен. О боже. Клавиатурата на телефона ми се бъгна и мога са, о мен. Тогава по-добре не пиши. Бе в модбор си, мале, много спам. Не мога да чета всичко, ето ги стики бомбите, за които ви говорих, мале да не се хвърлят. Така, започваме. Те са с коли, но и те са с стики бомби, това ще бъде много епик. Само моля да не се... Кой го направи? Оооо! Ебати идеята! Не. За да мога да чета на абсолютно всеки от вас коментарите. Така, да, показах аз. Така. Оу, фак. Няма да успея. Не! Защо не гръм на първата стики бомбе? Фак. О, убих някой. Така. Тайм-аут, латиница. Гледам теб вместо дировената готика, не гледам си ни си свич. Вау! Защо ме предпочиташ пред толкова хора? Найс! Значи и аз ставам за нещо. Rest in peace, mortale! Леле! Та бомба! Как се чувства едно беше точно до мен? Така. И последния пич, аз имам бомба за него! А имам! Ха! Бай-бай, my friend! Да. Дядо ми са. Трябва да им стики бомб. Да. Гейте са какво правим. Гейте моята тактика. Хоп една. Ох, къде я пръснах. Там. Там. Леле мале, кой беше? Бум! Така, един е долу. Лети! Някой си. Леле, те се експлози! То спич, защо седи там? Един от нашия клас вика, че пека е тъп, аз викам не е тъп, виж колко много абонати, да чакай малко и сега ще прочита. Чакай, че трябва да го убия. Фак, той ми прав. А, убих го пак. Смешени е пич, викам мей... няма че не може да... да не си ял кисело някой за повече сила. Не! Ядох круасанка пауър. Така. Аз съм на килстрик. Yeah. Къде е посрата? Посрата си ми най-лесен. Ти пък не го оцели. Той е пич там ще играе ли? Защо да фак всички се самоубихте? Закъснях. Ама този ментал ако не играе, ще бъде много сложно да биеме. Може ли да очист качеството на стрима? Повечето от вас няма изобщо да мога да гледат стрима, което... Така е добре. Пред това. О, какво прави тоя пич? Аз сега ще му нареда навсякъде, пък да го видим къде ще ходи. Така. Я да видим мен. Коя рампа си избираш? Един АФК. Не бе, вената яде кисело мляко. Круасани пауър. Круасанка пауър. Така.
Би трябвало сега да гръмне където и да отиде. Ау! Той се опитва да ме измами. Пич, няма да се получи. Ей, най-накрая GTA. Къде? Пич, какво направи, бе? Кво? Как, бе? Как? Не, не искам fuck me counter, тука не искам просто. Чайте малко да ресна стрима. Така. Не стрима, а чата. Че нещо ми идва със закъснение. Между другото 171 вилара хайп! Така... Я да видиме сега. По принцип е така се прави. Дей ти кия за YouTuber's Life? Не! Не знам защо толкова се бави. И тък на някой да опиши имаш ли YouTuber's Life. Пичове! Лере, не се самоубивайте. Навсякъде обаче, навсякъде! Да валят бомби! Е, те нарочно заобиколиха. Изроди такива. Оу фак. Мортале, умри! Rest in peace, mortal. Rest in peace. Уоу, това беше на косъм. Не мен! Rest in peace. Леле, колата чак докъде се качи. Уау! Изпустах ли нещо сега? Не. Изпуста много паржоли. Така, рип мен. Още един рип. Кво? Как? Как не умря, бе? What? Лол. Това беше на косъм. Фак, това беше далеч обаче. Фак, ще играй по мръсния начин като мене. Пич, ох, ще кажа къде ти е тялото, то... Ти си невидим. Патка пауър, айде! Не мисля, добре, трябва викам просто. Ще викам. Така... Леле, не взривявайте колите, плиз. Не взривявайте колите. Мале, сега ще бъде... Много хард. Много хард, за да... Чакайте. Ще пробвам едно нещо. От тука, колко ли ще успея да скоча? Нищо. Нищо, но по принцип може да закачи някой. Реално май може. Нямам идея. Сега ще пробвам. Кога ти е рождения ден? 18 януари. Защо всички питат? Мисля, че всички знаят. Така. Оу. Така. Новата тактика да видим дали ще проработи. Ха! Ама я качих! Качих я почти! Да. Така. Мисля, че така трябва да проработи. Но няма смисъл, то остана само един човек. Мисля да го торпорирам, какво ще кажете? Айде! Покажи се, стиги бомбата, не искаше да ми се покаже, фак. Леле, не, обръщай. Край, аз съм рип. Ох, това пич не ме видя. Колко гигабайта ми е видеото? Видеото ми е 4 гигабайта. Много коме за 2500. Така. Еми, сега вече трябва да приключи, еми, той се самоби. Уууу! Това трябва да бъде матч уинър, може би? Или?